хора, аз съм BG Proto и тук при мен е PostGamer TV. Съжалявам, че не ви показах как сме оцелявали, но и той трябваше да направи клиповете си. Сега ние сме на мисия Резачка и Петрол, защото пак имаме нужда да се възвърнем колички. Ами Резачка не беше успешна, нямаше резачки наоколо, но поне имаше още 5 мисия Петрол. Ти ли я кара? Да. Не мога да помня. PostGamer TV са, един въпрос ще задам. Защо изобщо точно който е бил тук не е направил едно нещо? Оля, мога да го пускам! Благодаря на собственика. Собственика е бил много айтъм. Може да се абонирате за нас, ако ви хареса видеото, може да дадете палец нагоре. Или ако нещо не ви хареса, може да напишете в коментарите. Както винаги, във всеки клип, аз в описанието ще покажа нашите скайпове. И оля, виж какво намерих, брат. Стимове и YouTube профила на Фокса. И аз мисля сега да дигнем малко колата тук. Да, и за какво? Ние не знам да оправим да я видим отдолу. Не знаеш за нищо, че е нужно. Ето и за кеф. За кеф, човек. Оле, знам едно място, където със сигурно ще има джипка. Сигурен си? Малко по-напред има един паркинг. И хора, фенове на BG Proto, т.е. зрители на BG Proto, ние той сега ще трябва да спре малко клипа на пауза и като стигнем там ще... Защо е човек, защо да го спирам? Нали аз трябва да снимам? Ами човек, не ти снимаш до сега. Да, аз съм го спрял на пауза. И да, окей. Добре, ще стигнем до там. И да, окей. Аз не знам да го спрям вече. Гледай кола ми! И казах ти със сигурност там ще има някаква кола. Такова нещо си няма. Човек, чайма и ти чакай с... Айде отивам да я заредя. Къде бе? Ти отивай с таксито към къщи, аз отивам да презаредя колата. Добре, а може ли аз да пускам клипа вече? Добре, съжалявам хора, трябваше да спирам клипа до тук. И без това не можеше да продължавам много, защото съм с Bandicam и PostGamer TV с Bandicam, затова нашите клипове са 50 минути. Трябва само да напълня колата. И окей хора, до скоро. Чакай, аз ли сега да такова? Сега снимай. 3 дни. И какво става хора, аз се върнах. И тук стигнахме, но не намерихме нищо малко по-напред.